По данни на регионалната здравна инспекция, през вчерашния ден на територията на областта от коронавируса оздравели 69 души. Така от началото на пандемията преболедувалите са вече 7429. През последното денонощие са установени 27 новозразени, като те са най-много в община Русе 22-ма. По два случая има в Бяла и Иваново и един в Ветово. Без новозаболели за изминалите 24 часа са населените места в останалите 4 общини в областта. Към момента активните случаи са 333. По последни данни общо 130 души се намират на лечение в болниците от региона, като 31 от тях са в реанимация. През вчерашния ден има двама починали с положителен ПСР тест за коронавирус. Смъртните случаи в областта до сега станаха 490.